Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя канал. А видя как се почва е така. Научих се. Чакай, чалка. Вие гледате при Тото в моя YouTube канал Тото Йотов, абонирайте се, не знам вече, не знам защо. Еми, така, по-яко. Така се казва и старите хора. На гости ми е едно момченце, един младеж, който аз много харесвам поради три основни факта. Това е коравата истина. Истината е, че има различни видове ютубъри. Едни правят влогове, други правят филми, други правят сериали, трети правят песни, четвърти правят някакво правят. Всеки прави нещо, да. Е, този, който ми е на гости днес, обединява всичките тия. Е, това вече е луда работа. В началото, като видях, че започна да ги прави тия работа, си викам, това момче нека да се затрие по пъти. Да, обаче не. Все повече, все повече, все повече и се справя все по-добре. Това е очудващо. И си викам, бе, това някъде ще приключи. Не, братко, напълва и ги гази. И това създава респект. В мен създава респект. В началото аз като всеки един задръстен старец си викам, не, знам ги аз тия младите. Не, напротив, е така. Е така ми го натрив носа. Добър е, по-добър е от всички. И се справя много добре. И не само. Бута знае много неща и предполагам, че знае много тайни, които другите не знаят. Самият той не знае, че са тайни, най-вероятно, ама това е света на YouTube. Интересно ми си поговоря с него, защото искам да знам как е започнал, как е стигнал до тук и на къде отива. Остави това. Как Джанам си решил YouTube? Има други неща, с които се е занимавал. За какво говориш, ще разберете след малко. На гости ми е човека антилопа Дени! Вале, опитвам се да се съвзема след всички тези прочувствени думи. Стига, бе. Значи никой не е говорил така за мен. Не, това, че е истина, наистина, това ми направи впечатление, братле. Е, благодаря, благодаря. Ти спомниш как сме се запознали? Ами, за първи... Аз мисля, че точно в началото, като започнах да правя видеа, примерно след първата година, бях направил не пародия, ами по-скоро имитация на чужди усмивки. Да. И почнах да те спама в Инстаграм, като виж това много е добро. Беше добро. Да. И беше добро. Ти май ме сина само тогава. Аз на всички сина, не бой се. Да. Не си ти. А пък Кучо ми беше пратил палец нагоре, викам, добре, има напредък. Да, комуникацията се развива. Да. Да. Ама адекватно се запознахме май на наградите на BG Radio. Ти беше номиниран за дебют на годината тогава. Да. Изпечели Алма. Да. И преди това помня, че се видяхме преди истинската церемония. Mm-hmm. Съвсем набързо, здрасти, здрасти. Mm-hmm. И след като приключи церемонията, се видяхме на сцената, останахме mm-hmm. с тебе. И ти иде при мен и аз ти викам, е, ми брат, не мога ти кажа до година, защото дебютът ни пътава. И ти казах, ама ти какво очакваше? Нали, знаеш, че ще спечели Алма. Всички знахме, че ще спечели Алма. Каква ти да е причината, да. Да. Вода, аз изобщо бях далеч от тази мисъл, нали, че ще бъда награден или че нещо ще стане грандиозно, драматично. Да. Просто бях отишъл да се срещна с нови хора, да си вайбна, да се почувствам. Да. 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 Беше готино. Да, беше добро. Направи ми имитация, а не години по-късно бяхме заедно на наградите. Очаквам ли се? Ами не, между другото, да. Изобщо. Дули нещо подготвя. А, като казах имитация. О, не, е, тук имаш друга имитация на скандал, имитирате скандал. Това е точно първата. Даже беше преди чужди усмивки, да. Първо тая. Я, дай. Това ми е един от първите едити. Верно? Да. Това е лучо. Това е лучо, ле? Да. Скуза. Ами аз си гледам работа. Движенията са едно към едно обаче. Така е, брат. Спирал съм го кадър по кадър. Искаш шоните, бе. Ама добре си го направил, брат. Е, това е най-добра са. Какво е тая, бе? До там беше бюджет. Да ти кажа, това е по-добро от нашия клип. Между другото, искаш ли ти кажа какви са приликите тук? В косата? Не. Тук приликите са, че аз съм сигурен, че вие докато сте снимали, кой го режисира? Ти ли си го направил? Да. Ти си казал същите неща на нея, които каза нашия режисьор на нас. Сигурен съм. Добре. Знаеш какво ни каза той? Сега ще разберем. Просто бъдете възможно най-тъпи. Да.
И съм сигурен, че ти на това момиче трябва да кажеш, а просто ти, какво играеш, лъчо, бъди възможно най-тъпа. Ами, ние аз ще играя Йони, това го мога. Ще бъда тъп. Там не е трудно. Не, ние това, което направихме, спирахме кадър по кадър, горе-долу да фанеме, нали, начина по който говорите, по който, нали, да, мимиките. И разбира се, се получи изключително професионално. Между другото, готино, защото ние решихме да си направим тогава, като направихме тази песен, решихме да направим пародия, братле, на рапарите. Как те ходят на някакви места, нали, как слагат очилаки, са готини типове, тако. И отидехме в манията и си накупихме дрехи втора употреба, за да се гавриме с това. И викнахме жени такива, братле, ето виж, пееме до колите. Еми, обаче, да, обаче колите са на покрива, братле, и са стари, щупени трошки, нали. Гавриме се с рапарите. Ние си правим гавра с това и ти си правиш гавра с нас, бати, яко това. Само стана никой ти направи на това на тебе гавра. Завъртяхме кръга. Да, да, да. Готин, готин момент. Добре, що ти що така реши да правиш имитация ли се казва това, брат? Ами, да. Две капки вода. Ами аз наистина много харесвах предаването, даже по-натам, като имаше някакъв кастинг, такъв отворен, нали, който иска да се прати. О, да. Аз пак си бях взел една имитация, даже точно на чужди усмивки, просто пях отгоре, да. И помня, по едно време бяха звъннали, нали, викат, тук така обсъждаме дали ще може да те включим в предаването, и това беше, нали, но пак да, си беше някакъв напредък от тези имитациики да се стигна до там. Фактически ти щеше си сезона с мене. Да. Аз бях този сезон, в който вкараха Анди от имитация и JJ. Да. Да. И ти тогава си пуснал. Но в сайта на Господарица гласуваш нещо, кое имаш. Ами, не знам, това, до което аз разбрах, е, че съм бил прекалено, нали, малък. Популярен. А, малък. Да, а, мисля, че прекалено популярен. Не искаха да ме вземат за тия причини, защото съм щял да влезна много изведнъж дълбоката вода и не са знали дали ще се справя. Нещо е, има го това, има го в този момент, ама сапа, ти според мен те не са знали. Според мен ти си да доста по-надълбоко от това нещо. Ти откъде си, от Перник ли си? Не, от София. Защо си станал ученик на годината в Перник? Не съм, значи аз учех от първи до седми клас в 6-то основно училище, което е тук в центъра до седмочисленици, да, църквата. Добре, да. Да, там съм бил ученик на годината. А защо в Перник излизаш? Ето ти снимка там. Тази снимка, като я занесох, Слабър, директорката каза, ти точно това ли намери? Друга нямаш. Друга нямаш и аз викам. Ами, не, аз съм отишъл специално, нали, на фотостудио, такова да си направя снимката. Мисля, че съм излезнал от тарикат и тя жената вика, точно това ли искаш да го качиме в коридора в училище? Аз викам, да. Тя, добре. Тя от фотосесия тази. Да, това ми е от професионалната фотосесия 15 лева. А защо тогава? А защо тогава излиза, че нещо общо имаш с Перник? Ами не знам защо, Перник е единствения град, който ме викат най-много на участие на фен срещи. Кай чест. Да, там имам... Сигурно всичките ми участия са в Перник. Бял съм на деня на града, на деня на детето, да, на деня на нещо друго. Един път с нас. Да, е точно на празника на Перник. Аз мисля, че това беше първият път, в който се видяхме. Мисля, че после се видяхме на наградите и вече знаехме кой кой е. Не, не, не. Наградите бяха 2020-та. Това беше... 2021, да. Миналата година сме били в Перник. Да. Да, бе, миналата година. Да. Там на площада, пред двореца някакъв. Да. Да, тогава спомня, че имахме концерт, бяхте вие, Балан беше. Група. Скандал. Освен нас, бе. Група Тангра. Не. Чакай, бе, Стенли от коя група беше? Не, бе, Стенли, бе. Бе, Тангра, бе. Точно така. Тангра беха с нас в Перник и ние седяхме отзад в някаква заличка и тогава дойде пак. Дойде ти с момичетата. Да, с останалите. Да, с другата. Бандата, вие се движите на куп. Не знам. И този Йоан? Йоан, да. Не знам, в Перник се чувствам много комфортно, даже там си изпробвам някакви неща да видя пред публика, дали ще е окей. Okay, там ли го пробваш? Еми да, примерно бяха ме извикали за един благотворителен концерт и бях изпял кавър на Милко Калайджиев, за да те забравя. Да, това е избухна. Да, и тогава видях, че хората много се кефа точно на кавъра, макар че точно преди това всички ми викат, не го прави, нали, не го пей, не си заслужава, нали, не си го репетирал. Да. И аз викам, бе, в Перник съм, чувствам се добре. Ето. Този клип е много як, защото е сниман one-shot. Буквално няма нито един кът. Доли дай. Виждал ли си, как вихтошар граби каквото му дава? Точно в такъв
вечен кошмар. И сега тук тичах да се преобличам. Да, докато хората минават. Е, one shot, бъд. Грабя потвърлена нежност. За да те забравя, тръгвам с коя да е. Все различни уж са. Това е супер копала. Значи one shot сте направили на това? Да, да, да. Снимахме го 65 пъти. Е, докато е, накрая стане. Около 4-5 часа всичките задъхани, потни и по едно време има, може да видите, аз съм влечен в една бяла риза и съм барман, обаче да, бялата риза я фърлям на пода на бара, тя вече някаква такава мокра, гадна, мръсна, да, подгизнала, аз я слагам, почвам да бърша. Не, не, не. Беше готино. Еми, брадър, това е, ти си решил занимаваш ти неща, ама ти, доколкото знам, си бил в театър и музика се занимава преди това. Да. Като малък. Като малък, как да. Как се насочил към това? Ами, нали ти казвам, още от рана детска възраст, това всички го казват, от малък пея, танцувам. Да. Но аз наистина винаги съм искал да се занимавам с театър по-скоро и нали с музикален театър. Като това станах това вече... Това да. Дори нещо друго има ли? Което искаш да си пуснеш стори, разгледай. Ня, отвори на кукуши в сторията да видим. Надули в момента, само извинявай, Надули в момента му излиза един нов клип, бяха Сърда Мъка на гости при Роби, намерете го да го гледате, песен за час се казва. И отидоха и направиха една песен, в която кулминационната реплика е «Остата ти мириш». Много и той добро. Е много развълнуван, че това не ще излиза сега. И иска да, провери дали излезнало. Та излезнало ли? Да, излезнало е. Отивайте да го гледате Ръда Мъка, мириш ти устата или устата ти мириш. Хуни беше. А, хуни беше. И така де, да. Но ако искаш сторито, то цъкай, няма яло. Дени, извинявай, че те отплесна. Просто не, тук няма... при мен е такова. Тук всичко развързвам. Ти си идвал тук. Да. Снимахте вече... на котлон. Да, вече втори път пристигам. Да. Знам къде съм. Ти вече знаеш тук какво чудо. Младежки дом за млади ора. Това за стари ора. Младежки, да. Само старци пенсионери. Ти кажи ми как се насочиш ти към театър и то музикален театър. Това е шантаво. Да. Ами, за мен е, де. Точно аз като бях примерно 6-7 годишен, по телевизията почнаха да навлизат тези американските продукции, като High School Musical, Camp Rock и всичките, да, нали. И аз ясно осъзнавах, че тия хора, нали, са актьори, които ги карат да пеят, да танцуват едновременно и просто гледах екрана и бях супер стъписан, много им се кефех, бях научил хореографиите. Върно, на Зак Ефрон с кефах аз. Зак Ефрон имаше ужасно тия в такива на Nickelodeon. Поздравя. Невероятни копа. Аз много харесвам Зак Ефрон. Извиняй. Да. Та, нали, и оттам ми се пусна така мухата, че такова нещо съществува. И аз много исках да хода, нали, точно на музикален театър, но започнах от някакви кръжоци, уроци по актьорско майсторство и вече като станах на 12-13, почнах да хода по кастинги. Нали, за всяко едно предаване или шоу, което не щяха да го снимат в България, викам, аре, що да не се пробвам, пращах се за щатите, даже бях стигнал на ново напред на High School Musical на един кастинг за четвърти филм, де така и не направиха. Ма имаше отворен кастинг, нали, за всички хора. Да. Излагах, че съм от щатите, за да ме допуснат. Естествено. И стигнах до втори или трети кръг, което беше много яко и то там си беше и самия проект. Ага. Да. Но достигнах до един етап, в който осъзнах, че всичките кастинги в България, в смисъл половината роли бяха разпределени преди да се пусне самия кастинг. Да, така е. Да, и аз много се ядосвах, защото те едва ли не ме разиграваха. Ходих, връщах се, учих реплики за неща, които вече са обещани на някой друг. И в този момент вече почнах да се занимавам и лека по лека с YouTube и така. Как се запали по това? Що YouTube, братле? Ами, YouTube е платформа, да, която ти дава, нали, място да изразиш себе си, да си покажеш собствените идеи и да дам всичко от себе си, нещо, което, нали, така възможност не ми беше давана до сега. Точно, нали, ти казвам. Да, аз да, съм ходил, пробвал съм се, старал съм се и не, никакъв успех, нали, винаги града. Да, и затова 2017-та направих първото си видео с едно момиче в канала. В началото снимахме заедно, да, после, нали, се отцепихме и така нататък. Да. И първата година качвах видеа всяка събота, без да пропусна, въпреки че имах примерно 100-200 гледания. В продължение на година. Година. Да. Да, и всичките ми гледания бяха от роднини, така братя, братовчеди, кучета, котки и даже раздавах на хората такива флайерчета, като ти на някакъв евент. Да. Е, тук гледайте. Да, да гледате, да, очаквайте това видео и така нататък. Те ли се занимавал яко с това? Много, много. Аз просто изгарях. Добре, да, да монтирам. Защо The Boxing Antelope? А, това е най-рандъм нещо от всичкото. Точно бяхме в мола
И аз казвам на момичето... Това си го направил, като сте били 2017-та. Примерно. Да, на 17. Така? И аз казвам, кажи нещо с Б, тя каза боксинг, аз казах антелоп и ги събрах. И това е заради това? Да. И въпреки това, погледни, копале, 371К. Да, наистина е много нереално. Ето, Доли, виж как зума. Това е професионална работа. Доли, Доли страхотна форма. Днес е. Страхотна форма. Пръстите е много добре ги маркира. Перник, Съмърфест. Ама тук нещо има с Перник. Ама между другото, нашия скандал мислиха, че сме от Перник. Заради Уто накрая. Защото скандал? Да, да, заради У. Мене едната ми баба е близо до Перник и аз си говоря така малко. На нас един ни диджей е там близо до Перник. Охо. Мати, но той... Става, става. Не е така. Да. Софиянец. Цял живот Софиец. Ме кара да си оправям Лъто и да казвам Л. Место Л. Питаш какво е на Лъчо? Той не мога да кажа. Той казвам от група Скандал Лъчо. Викам Лъчо, не се казва Лъчо, се казва Лъчо. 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 Не мога, не мога. Кажи ми са, една година си правил, всяка събота си да. Пускал. Да. Какво пускаш и какво правиш? Ами... Сам ли? Или не, с това момиче пускахме заедно видеа. А ще си решил с нея? Ами тогава бяхме най-добри приятели, просто тя си имаше YouTube канал от преди това. А-а-а. Не помна как се казваше, но тя си правеше влогове, някакви такива по, нали, женски клипчета, да, грим, да, ау. Да. Техните си работи. Да, и изведнъж, нали, дойде идеята да си направим такъв колаборационен канал. Да. Да. И снимахме заедно, като началото почнахме с някакви влогове, с някакви кратки скетчове, ма така и така не можехме да захапем нещо, което би се гледало, нали, така по-масово. Направихме доста видеа на английски, защото си мислехме, че алгоритъма ще ни бута, нали, към щатите, да, към Западна, да, Европа. Даже имаме едно аматьорско веб сериал, че още тогава, което се казваше Кърст, мисля, и то пак е по идея на едно Дисни филмче. Браво. Наследниците. И снимахме в музей, бяха много големи. Ето тук, даже то се вижда Rejected, там с една синя перука, дето съм. Дори остави, бе, не мога пускай сега. Мога па да не иска да се гледа като от тогава. Искаш ли да се гледаш тогава? А, аз нямам проблем. Като съм качил нещо, то си съществува. Викаш, ако не искам да го бях махнал. Да, да, да съм го мислил тогава. И добре, бе, братле, знаеш какво се чуда е са. 2017 беше малко беше по-благо. Сега нека си YouTube е станал много хищнически. Въпреки, че не съм много годините, барен. Не една-две. Станало е много хищнически. И знаеш какво ме питат мене хората? Интересно ми е ти какво ще им отговориш. Питат ме дали е късно да занимават с YouTube вече. Защото вече в България има големи канали. Някога нямаше. Аре, когато пък ние с Лъчо правихме YouTube 2010-та, Хептен нямаше големи канали и нямаше и как да кажа. Не изглеждаше, че може и да има. Нали, някога. Всичко беше V-Box, брат. И беше абсурдно да пускаш в YouTube. Да. Питаха ни, какви за прави тук, защото тази световни изпълнители. YouTube даже нямаше толкова гледане, колкото V-Box. Аз на V-Box много се бях издразнил, защото му бях дал шанс, качихме видео, обаче точно тогава те си развиваха там Seven Talents, дето точно е с техните веб сериали. Да. Точно бях раздавал едни флайерчета на Seven Talents и там, да, на V-Box и те ни бяха харесали. Искаха да подпишем договор, ние не го подписахме тогава с тях, защото беше твърде ексклузивен. Да. И после събуждам един ден и едното ми видео в V-Box просто го нямаше. Кръснали са ти от канала. Да. Защото не си подписал, са ти влезнали в канала и сте изтрили контент. Еми не знам дали е случайност, дали е така, обаче аз го нарочих V-Box, да, тогава и казах, че няма да качвам повече. Ние също сме имали преговори с тях, те искаха да правим, ние като започнахме Не питай Google, питай скандал, те ни се обаиха веднага и ни казаха да го правите в V-Box. И ние веднага казахме, не, няма стане. Смисъл, ние нарочно бягаме оттам, нали, за да правим YouTube. А вие ни викате пак, аре, то, вие го качвате и тук, и там. Нали, да го има и в V-Box. И мисля, че качихме един епизод. И после аз го изтрих. Това ми викам, пичо, не става. Да. Платформата е загинала. Мисъл, много реклама има там. Тогава дори не беше и това, брат. Въпросът ми е такъв. Сега, моля, кажеш на хората, че е късно занимават с YouTube или не е късно. И какво би ги посъветвал да правят? Защото брат ми, например, той е на 9. Той иска сега от тук от 2 седмици да прави YouTube. Обаче, какво да прави? То всички правят всичко, брат. Значи, аз не бих казал, че е късно да започнеш YouTube канал, но бих казал, че е доста по-сложно, отколкото преди 5 години, защото сега съществуват твърде много платформи, които са взаимно зависими. Да. Примерно TikTok, YouTube и Instagram върват ръка за ръка, докато едно време беше достатъчно да си качваш в YouTube, да, и да се молиш някой ден на алгоритъма да ти изтласка видеото до повече хора. Да. Нали, докато сега, нали, се
вижда, че повечето млади хора са се, нали, запътили към TikTok, защото първо, че е по-лесно, правиш за 15 секунди някое видео, не знаеш кое ще избухне, кое... Контент се създава по-лесно. Да, докато в YouTube трябва да го мислиш, да снимаш, да обработваш. Ето, аз си казах вчера, примерно, не съм спал цяла нощ да си направя новото видео. Проблем. И така нататък. Така че не... Според мен всеки може да се пробва, но трябва да мисли за много повече неща. Трябва да си създаде платформа. Ти за какво мислиш? За какво мислиш? Еми и за трите едновременно. Буквално докато създаваш контент за YouTube, се стремиш да снимаш видеа за TikTok, да направиш пост за Instagram и така да ги свържеш, за да можеш да си откриеш правилната аудитория. Примерно сега е много по-лесно да си откриеш хора, които те подкрепят, защото самите алгоритми така ги развиха, че колкото повече гледаш, нали, даден креатор или даден тип видеа, толкова повече ти изтласкват пак такова съдържание. Докато преди беше по-скоро кръгово, ако ти се гледа от първоначален кръг от хора, се разпространява още и още и още, което беше малко по-тегаво, нали, нали, ако те първа започваш. Така че възможността я има, просто е по-сложно. Но пък и всичките подрастващи вече са нейтив на всички платформи, така че мисля, че е проблем. Това, което ще я да питам относно то кръг, дед казваш, за YouTube, TikTok и Instagram. Вързан ли ти е контента от TikTok към този в YouTube? Какво имам предвид? Примерно пускаш нещо в YouTube и създаваш контент в TikTok, който е вързан с това в YouTube, да препраща хора в YouTube. Кое ти е основното? Кое ти е на върха на пирамидата? YouTube или TikTok, или си правиш на TikTok съвсем друг тип съдържание? Ами, по принцип правя и двете, защото в TikTok пък аудиторията е много непостоянна. Примерно един ден си на върха, или поне те гледат доста хора, на другия ден може да имаш 5000 гледания, пък фолуарите ти да са до небесата. Ти имаш над половин милион, 600 нещо хиляди. Да, не мога повярвам. Там бая съм ги събрал. Мен е много интересен там алгоритъм, ще ти кажа след малко. Кажи ми сега ти. Но това, което аз гледам да правя, преди да пусна някое видео в YouTube, което смятам, че ми е по-важно, дали ще е песен или сериал, да подготвя хората в TikTok, като, нали, ги препращам към YouTube. Това, нали, гледайте това видео в толкова часа, но в същото време си качвам и обикновения контент, който си го правя специално за TikTok, защото в един момент аудиторията се насища и от това да те подкрепят се обръщат в хейтери, които примерно мразят проекта ти преди да са го гледали. Това за колко време се случва? За една година моля да се обърнат феновете в TikTok от хора, които те подкрепят, докато те издигнат догоре и след това да искат да те могат да се обърнат за 3 дена. За 3 дни става. Да. Пулни. Както се казва, 3 дни с тебе, 5 срещу тебе, после качваш нещо, пак те харесват. Крокодили пускате вата на някой друг тип, нали, хора, които се интересуват от други неща, пак те харесват и така. Това не е ли изморително за душата, бе, брат? За психиката, за душата, просто трябва да знаеш, че, нали, нищо не е на живот и смърт. Ти качваш това, което те забавлява, или това, което искаш публиката да види, и пък оттам нататък да става каквото ще. Бърнаут получава ли си така? Като получиш, да кажем, тия 3 дни копля някакъв безумно много хейт. Ами, аз като цяло си преживях този момент още в училище, защото като започнах точно с канала, и помня, че цялото училище беше супер такова негативно настроено, всичките, о, антилопата, какво става? Нали, ние тук сме лъвове, някакви такива пълни глупости, нали, детски работи. Пускаха видеата ми в часовете и като цяло тогава ми беше по-тегаво, нали, защото едно е да четеш коментари в интернет, друго е да се случва нон-стоп пред тебе, нали, да не искат да говорят с тебе заради това. Пък още повече, като почнаха да ми се гледат видеата, всички спряха да си говорят с мен. Да, и беше много тежко до един момент. Добре, че, нали, си имам така кръг от някои близки Паша, приятели. Как си намери пристан в този момент? Какво стана? В смисъл, как реагираш? Ти трябва да идеш на даскал, брат. Да, така ли, че трябва да отидеш на училище. Но като цяло пак в училище нямах почти никакъв контакт с останалите, ма не съм и търсил общо взето. И си останах близък с всичките ми приятели от по-малък. Примерно те и до ден днешен, нали, са си ми най-близките приятели и с тях си така движа. Значи те са ти ядрото. Да. Добре, бе, ето пак се връщаме на това, защото да тръгне, да кажем, да тръгне някой да прави... Това, което ти ми го кажеш, сам представи, брат ми прави YouTube след 5 дни копали, това се случва в училището му с него. Ами, тежко е. Не смяташ ли, че някак си твърде рано започва да се занимават с това? В този момент ги подлагат на стреса, който изпитвам и аз копал от много години с музиката и всичките неща, които правим. Аз съм сега на 30, тогава съм бил на 20. Мога го изменажирам. Дете си, мога да се сбия с някой. Разбираш се тая. Но те са малки, бе, брат. А ти си започна от малък.
Затова ми е интересно, ти как се оправиш ти с това? Ами аз мисля, че това, което ми помогна на мен, беше точно тези курсовете по актьорско майсторство, по пеене и така нататък, защото там никой не ти сваля звезди. Да. Примерно на мен са ми хвърли столове, някакви сокове и такива как неща, така? За кое нещо не съм направил като хората. Ами, примерно ядосва се човека и ти мята нещо. Мята ти столове. Какво броиш? Веднъж метна по нас нещо, защото една мацка трябваше сама да си премести маса. Да. Да, и ние просто седяхме отстрани и ми, какви мъже сте? И хвърли по нас сок. Да. Върно. Да, и някакви такива моменти съм имал, които да. Някакси ме подготвиха за това този хейт. Много е важен човек да бъде подготвен, брат. Ти живота винаги подготвя хората. Mm-hmm. Никога не им дава е така просто нещо се случи. На теб това, което ти се случва в момента и което ще ти се случва за напред, е, ти си бил подготвен за тия работи, брат. Не само за хейт, за успеха. Mm-hmm. Това, аз ти говоря за успеха, остави хейта. Това е, защото аз вярвам, че хейта е съпътстващ. Нали, успеха да, е... Хейта, значи правиш нещо окей. Okay. Вярваш ли го това? Еми, истински. В смисъл, аз винаги, и ти знам, че е фраза. Да, но не винаги е така, понеже, примерно, особено да речем в TikTok, има доста хора, които избухнаха с простотия. И нали, тях като ги хейтат, едва ли е градивно. Това искам да кажа. Да, но примерно в случай, в който ти си дал всичко от себе си и си доволен и виждаш, че това, което правиш, нали, ти доставя да. Някакво удоволствие, като видиш хейт, не би трябвало да те събори. Колкото и да... си се старал. Абе, аз съм си говорил тук и с фики, и с хора, които занимават, нали, извън Ютуба, с всеки други неща. Mm-hmm. Това винаги ги докосва, брат. В смисъл, хората, които занимават с някакъв вид изкуство, дали са по-сензитивни, не знам, или mm-hmm. просто върху тях има повече неща, които да докосна чувствителността им, нали, повече хейт или повече любов. Mm-hmm. И ставаш уж по-сензитивен, може и да не са по-сензитивни, просто да има повече като обем от това, което им се дава. Mm-hmm. Но и той е имал страшни проблеми с това. Mm-hmm. Не го бяха по това, не за краката. Фики. И изчезни вика като краката на фики. Да. Ами не знам, според мен има една съвсем малка разлика, примерно между някой, който е изпълнител и някой, който се занимава главно, нали, да качва видеа. Защото хората някакси ни чувстват, все едно ни познават повече. Докато, примерно, ако е фики, той за тях е, примерно, звезда от Пайнер. Нали? Не е някой, нали, който си е фан от телефона да снима. Не толкова човешко. Да, да. Някакси... Понеже самите лейбъли се стремат, нали, да покажат само най-лъскавата страна на всеки от изпълнителите си. Да. Докато, примерно, като качваш видеа, момичетата, нали, са и без грим и такова, ставаш, фащаш камерата, започваш да снимаш, хората те чувстват някакси по-близки да. И си позволяват и повече, нали, да говорят за това как се държиш, нали, за всичко. И ние сме изправени доста, на доста по-силен хейт и може би в един момент просто го изключваш. И затова не сме чак толкова чувствителни. Нали, не всички, но повечето. Докато когато си изпълнител, нали, когато си свикнал всички да ти се възхищават по един или друг начин, примерно на концерти и така нататък, когато видиш негативен отзвук, дори малък, какво ти повлиява? Това звучи доста логично. Така е, съгласен съм с теб. Просто тези неща са ми интересни заради... Може би и заради това, че брат ми сега се е напътил натам. Mm-hmm. Е малко по... Уа-а. Между другото, аз съм решил тук сега, това февруари месец, правиме само с ютубъри. И написах на мембарите в моя канал... кой искате да видите, и ти беше от тези четири, които те... Не, двама, защото аз двама казах, че аз ще избера и двама да изберат публиката. И те като... И Дули ми каза ден един и викам, а, супер, викам, аз така или не, че исках него. Така че мембарите са избрали да дойдеш, брат. Моите мембари са дърти пенсионери, обаче виж, много са хареса нещата, които правиш според мене. Тук няма изненада, защото нещата ти не са... в смисъл, не ям зелена храна. Правил ли си го това? Минал съм през всичко. Да, всеки обаче минава, нали? Имаш един момент, в който ако не правиш такива вида, не те гледат. Аз имам 24 часа в аквапарк. Как се оправиш това, брат? А? Как се оправиш това? В смисъл, знаеш, че това нещо трябва да ти се случи. Да. За контента. Просто трябва да се случи. Да, трябва да си причиняваш всякакви такива неща. 24 часа на палатка, 24 часа в цирк. Да. Буквално сме ги превъртяли всичките. Верно ли, брат? Да. Това с храната обаче винаги ми е било интересно, защото казват 24 часа ям. Зелена храна. Зелена, лилава храна. А после се стигна до наши прозрачна, е... зелено-червена. Мен обаче знаеш какво ми е интересно. Викам, 24 часа ядем лилава храна, а после 24 часа какво серед? Кафяво. Ето, хопа. Значи има в себе си някакви обезсветители. Разбираш? Е, са, ако се надумкаш с боя, може и да стане. Може и да удари някакъв цвет. Не знам, това е странно. Странно е как създават едни трендове, брат. Има и опасни трендове, които да. Аз никога не бих искал по принцип да гледам. Mm-hmm. И в един момент те стават вайрал. И аз съм такъв, то не става за гледане, защо трябва да е вайрал? Нали? Да. Но може би това го прави пак вайрал. Но както и да е, това, което каза ти за TikTok-а, че
един път си, два дни си отгоре, два дни малко по-надолу, два дни копале, пак си е бил майката. После... И целият този менеджмент върху... То не хейт, ами менеджмента на цялото това внимание върху тебе. Положително, отрицателно, неутрално, нали? Но много внимание, брат. То е ежесекундно. Излизаш навънка, Дени. Влизаш тук, Дени. Отиваш ей къс, Дени. Само в Кенефа си си себе си. Аз го знам, това е ужасяващо. Има моменти, в които искаш да се скриеш от това. А пък хората не могат да изменажират добре вътре в себе си. И ако не са силни, като те, аз ти свалям шапка за това, може да стане и Дени Стелфиков. Mm-hmm. Защото аз смятам, че това, което стана с Дени, може и да е било част от менеджмента върху популярността, брат. Mm-hmm. Да избива на някъде. Не знам, но мирна праха му, че го споменаваме, че му вдигаме прахта, ама просто съм... По някой път съм изплашен, защото по-млади се хвърлят в това и нямат до тях родители, които да им помагат в това нещо. А даже наопаки. Не го прави! Там еди какви си, не го прави! После, както кажеш ти, като станат нещата известни, всички се разпърдяват. Остават само една малка група около тебе. И ако и тя започне леко да се разпърдява, е възможно да стигнеш до всеки глупости, ако си по-лабилен. Затова те разпитах, за да знам откъде ти си успял да събереш тая коравост в себе си, а пък да си така усмихнат, но си събрал тая коравост да се справиш с това нещо, брат. Това е много трудно за хора на тия години. Аз съм започнал доста по-голям, брат. Да. Еми, примерно, имало е доста моменти, когато, нали, не съм бил в настроение или нещо се е случило и съм разочарован или тъжен. И даже сега го забелязвам, че каквато и емоция да изпитвам, винаги съм усмихнат. Примерно, единството нещо, което ме издава, са очите. Да, и, така, нали, да. Съм бил пред някаква нервна криза или нещо и пак се усмихвам и хората са добре, сега защо се усмихваш? Аз просто не мога да изключа тая част. Това е хубаво. Да. Това е хубаво. Понеже съм свикнал, когато излеза навън, нали, хората, примерно, които се радват, че са те срещнали, те не са виновни за нещата, които се случват в нали, истинския живот. Така е. И примерно не заслужават някакво негативно отношение от мене за това, че са ме спряли. Да. И всеки път си казва, да, няма проблем. Верно е. Да. Всеки път. Да. Аз не го мога. Просто включвам, те ми казват YouTube гласа и почвам. Стига. Да, като изкривяване професионално. Колко време мислиш, че мога изкара това? Колко време мислиш, че това мога да изкара? И аз мисля, че той е станал вече част от мен, така че. Нали? Да, съм си свикнал. Той е като персоналити. Това са хубави неща, брате, да ги чуват, и по-големите от нас, които гледат това, да знаят, като ни вият, да не си мислят, че ние сме все пак роботи. Да, мога изключваме и да включваме, но това не значи, че сме роботи. Кажи ми за канала. Като си започнал, брате, и си правил тия неща, какво си гледал тогава? Какъв YouTube си гледал? От някъде се вдъхновил, всички се вдъхновим. Аз съм вдъхновен от Джо Роган, повече от ясно е. Ами... Ти и всякакви неща гледаш? И какво те кефи с тях? Да се върна малко назад във времето. Помня, че аз много се радвах. Имаше супер професионални пародии в интернет. Да, имаше, точно да. В YouTube. Да. Имаше едно момче, Барт Бейкър и едни The Key of Awesome. В смисъл всичките пародии гледах там на Lady Gaga, на Beyonce, винаги супер много съм се радвал на това. Това трябва да го направя. Аз викам, това никой не го прави в България, що да не се инспирирам. Да. Да, пък останалите видеа винаги е било от различни комедийни канали, но главно от щатите съм гледал на английски неща. Но съм ги така правил, че да са все пак адекватни за българската публика. Е, това е много важно. Да, защото, примерно, доста от темите, които те засягат, тук са ирелевантни. Добре, мислиш ли, че може това, че започваш, така ми инспирирано от нещо, това да открие тебе после. В смисъл, не да се откриеш в това нещо, а благодарение на това, като го направиш това, което те правят, оттам насетне да откриеш себе си. Да откриеш какво ти харесва на тебе да правиш. Ами да, то винаги когато се инспирираш от нещо, ти си открил част от себе си или част от характера, която ти допада, дали ще е на самия човек, който създава видеата, или ще ти е като примерно, нали, някой кумир, пример, който така, искаш така. Да следваш, нали, можеш да откриеш някакви малки части, но пък ако си се фокусирал, примерно, да видиш какво точно харесва публиката, защото аз много се интересувам от статистики, примерно аз съм в канала, болен. Много обичам да се ровя статистиките, да видя какво точно, нали, на какво точно хората се радват, нали, кои моменти са ги повтаряли и горе-долу по този начин си съставях, нали, видеята, съдържанието и така нататък, просто, защото на мен това ми допадаше.
И в някакъв момент, да, ето виж, примерно аз съм открил, че харесвам статистики. Да, ти си дата нърд. Да, между другото, аз не съм далече от вас, също съм дата нърд. Брат, аз много обичам аналитикса. Гледам я всичките неща. Кажи ми как ти помага на теб. Това трябва ли да кажем на хората, че е изключително важно в YouTube да научиш как работи копчето аналитикс и вътре тия графики и параметри, какво значи? Аз точно като почнах, имах една такава книга, да, нали, която си принтирах за YouTube и точно там пишеше всичките метрики, кое за кое, да, нали, към какво се отнася. Тя има я в момента, има я за слушане, онлайн тази книга. Да, YouTube Playbook, мисля, да, че се казваше. Да, да си я намеря да я чуят, да, хубава книга. Да, ако искате се занимавате с това и просто я изчетох цялата. Аз и слушах, защото не може да аз речам, как ти е. И такова, и почнах, нали, пускам видео, гледам коя част точно се харесва, да, после интегрирам тази част в следващото видео, примерно в началото, за да задържа повече вниманието и така. Да, това ще е така. Имаш и някакъв такъв подход, който мога... Да, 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 така, това ми беше целта дори с... За ретеншена. Да, как да запазиш ретеншена? Как да запазиш най-много, нали, вниманието на хората, затова после се ориентирах и към маркетинг, и към тези професии, да, нали, как да, да привлечеш вниманието на хората, как да задържиш за по-дълго и така. Добре де. Давай, разказвай ми в дълбочина. Са, ти откриваш аналитикса, че ти е интересен. И какво си кажеш? Сигурно има книга за това. Е, даже аз си помислих, че има такава книга преди да влезна в аналитикс. Как стигаш до тази книга? Да, просто се разтърсих в интернет, намерих я, даже не знам дали е официална или е... Нали, някой просто си е публикувал нещо в интернет. На един канал е тази книга. На Дан Сета. Добре, давай натам. Това, да, и просто аз бях убеден, че няма как да някой да не се е чудил същото в някакъв момент, или да няма някаква зависимост между тези, нали, кое се гледа и по този начин, по какъв начин алгоритъма действа. По-скоро май това беше нещо, което търсих. Да. Защото, нали, качваш и въпреки целия ентусиазъм в един момент си като къде бъркам, да, нали, какво се случва. Да. Да, и мисля, че това беше точката, която бях еса вече ще разбера истината. Тогава разбрали, защото, нали, върлува мита, братле, алгоритъма на YouTube. От книгата разбрали, че всъщност не е един алгоритъм. Да. А са над 300 алгоритма. Да. И работят, всеки ден се сменят. И аз съм писал на YouTube. И YouTube не могат да ми отговорят как функционира алгоритъм. Да, и те не знаят. Той ме... Да, те не знаят как работи алгоритъм. И някой като каже... Някой иска, тоя копа ще щупи алгоритъма. Ти учи, YouTube не може да чупат алгоритъма. Да. Да, просто има логика, която е на suggestion, на, както кажеш, на пиковите моменти, retention се запазва. Е, това според мен е много важно да разкажем малко на хората, защото този месец съм решил да направя с ютубъри и да говорим за YouTube. Да им разкажем как функционира YouTube, дали могат да живеят от YouTube, дали трябва да занимава с това и ако стане нещо, как да го изменажират. Това, което каза ти за хейта, за позитивното, за превключването. Искам да го знаят хората, защото аз знам много добре, че това е бъдещето, не е телевизията. И както ние са направили книга за това, ние трябва да направим поне един месец. Поне един подкаст. Да, поне един месец подкасти за YouTube, за да може един ден, ако някой изпадне в тия дупки, да кажа, чай цъкна там от ония неща, копали, там все нещо ще чуя. Нали? Както кажеш ти сега за това, че изрезваш и слагаш ретеншън отпред, за да може да имаш пиков момент в началото, за да задържиш. Нали? Интересно ми е да ми ги разкажеш тия неща. В тази посока. В момента ти имаш много плейлисти. Имаш музика, имаш Еди Квоси, имаш сериали, имаш ето ги тиктокове, имаш всичко. И то даже трябва малко да ги поднова сака тук. трябва поддръжка. Трябва поддръжка. Това нещо ме води към въпроса, бърка ли YouTube, какъв тип канал си и има ли значение това, братле? Това на мен е в момента ми е най-големия проблем. Понеже то... Самия алгоритъм не се интересува ти какви видеа качваш. Точно. Ти мога да готвиш, мога да си разхождаш кучето. Важно е колко ти е дълго видеото. И колко, нали, време хората го гледат. Да. Примерно... Retention. Така да го казваме за тия, като влезнат в аналитикс, да разберат за какво говорим. Да сме като тия, дето се връщат от Англия. Audience retention. Audience retention. При това, като влезах в... Как беше тази дума? Кафене... Кафене. Кафене. Извъртяваме готвим. Да. Така, да. Да, да речеме, алгоритъма се интересува от audience retention, доколко време, нали, хората го гледат. И примерно, ако има канал като моя, който главно качва видеа, които са над 10 минути, примерно 15, в момента, в който реша, че ще публикувам песен или кавър, или което минути. Е 3 минути,
И изведнъж всичко в моя канал светва в червено и пише, хората не се интересуват от това, алгоритъма не го бута това видео, не иска изобщо да YouTube го вижда. YouTube не знае какво да прави с него, да. Да, и това всичко се дължи, защото YouTube все пак, нали, те ти дават възможност да си качваш видеята, но в основата си пак е корпорация, която иска да изкарва пари. И колкото ти е по-дълго видеото, толкова повече реклами могат да сложат. Да. Дали ти сам ще си ги поставя по този начин. Дали той ще ги генерира, да. Да, важното е, че те искат да генерират приход, защото, нали, въпреки че толкова успешно, YouTube е била на загуба доста години подред. Дори последно 2019-2020 пак са били на масова загуба. Смяте. Да, и Google си продължават работата върху платформата, нали, по очевидни причини, но за тях най-важното е да такова, да изкарат пари от канала. Точно. Затова, примерно, дори ако изпуснеш една седмица само, ако са научени, че хората ти гледат видеята в събота или в петък или в кой ден, и в този ден не си качил и отчете, нали, негативен приход, да речем, да, от обичайното, ти санкционира канала, като, нали, не го препоръчва, слагате надолу в класациите, ако някой тръгне да ти пише, нали, новото видео, не го показва. Едва ли не, точно те скастрия да си влизаш в релси, да си почваш работа. Да, ето това е, че хората, които правят YouTube, а искат да бъдат на голямо ниво, да правят, да изкарват пари от това, да бъдат на голямо ниво канала им, забрава, че всъщност ние работим всичките за една корпорация. Остави, че работим в сайт, който ни дава някакви пари от Ad Revenue. Въпросът е, че ние работим в корпорация. И тя се вълнува от пари. И ние трябва да изкарваме пари на корпорацията. Да. Да. И в такива моменти хората, които правят YouTube, се объркват, защото изведнъж се получава това нещо и те, и те почват, взимат радикални мерки. А то всъщност това, което иска YouTube от тебе, просто се върнеш към това, което правиш. Да, и ако продължаваш да го правиш добре, той просто ще го разпространи още повече. Продължи да правиш това. Да, някой път има нужда от някакви нови неща, самата ти аудитория. Нали? И тук трябва прежалиш. Да, тук вече трябва малко да сложиш дали искаш хората да ти се радват. Или искаш да си добре в очите на YouTube? Ние имахме същия проблем с канала на Скандал. Той е близо 400 хиляди, той е така като твоя. 380 мисля, че е нещо такова. И ние качвахме песните там. Обаче, знаеш какво направихме? Започнахме да качваме Не питай Google, питай Скандал. Което е около 20 минути. И горница. И в един момент, какво се оказва, ние качваме повече НПГПС, отколкото качваме песни. И той разпространява НПГПС-тата. Щастлив е от това, че Не питай го питай Скандал прави това нещо, да. За него това вече е влог канал. И в един момент ние пускаме песен. Бам! И сваля всичко, брат. Помня, че надолу. Две песни бяха жертви, тежки жертви на това. Рамбо и Кольо Фичето. Това са ни двете най-слаби песни. Едната има 1 900 000, другата 2 милиона, примерно нещо такова. Едва медвам, братко, ги е направил. Не бяхме пускали много време песен, пускахме много предавания на НПГПС-та. В един момент пуснахме песен и то насра всичко. Допреди това песните по 5 милиона, по 10 милиона, по 15 милиона, 20 милиона, песен 1 милион. И ние сме такива, хората не искат да ни слушат. Да. И се паникьосваш. И си такив, те не искат да ни слушат. Какво става? Дай, бързо друга песен. Правиме друга песен, същата работа. Сме такива, брат. Ай, майката, какво стана? Те ни намразиха. Ти се побъркваш, брат. Да, не знаеш какво става. Да. Отвътре. И знаеш какво направихме? Изнесохме Не питай Google, питай Скандал в един друг канал, Скандал Плюс, който така и не развиваме. От време на време снимаме, но не се занимаваме толкова много. И сега като си пуснем нещата в канала на Скандал, всичко е окей. Сега всичко си върви окей. Но са някак си разделени, вратле. Разделени. Защото го връща обратно към музикален канал. Примерно за това платформи, нали, канали като на Планета, да речем, на Пайнер, нали, им върви, защото те там имат супер много продукции. Те качват всеки ден по 5 песни. Да, братко. И са 50 000 изпълнители, да. Така че се някой ще иска си пусне новата песен и самия алгоритъм ги обича много, защото първо, че пускат всеки ден, второ, че си крепат 3-4 минути audience retention, изкарват си по 1 милион горе-долу на песен, нали, изкарват пари на системата. И... Да. Но пък канал като Facing да са има друг проблем. Заради това, че той има 1 милион последователи. Но не знам дали се е случвало на тебе. Има 1 милион последователи, но хора, които са дошли посредством какво. Е, това е много важно за алгоритма. Да кажем, те са пускали песни на Криско в Facing the Sun и те, благодарение на хаштага Криско, са цъкали subscribe. И когато след една седмица той ме събрал, да кажем, 100 000 subscribers, на следващата седмица играта пусне песен от там,
Да, той очаква, че ще достигне до тази бройка, която пише горе абонатите. Да. 1 милион. А, копаля, започвам от 1 милион. Mm-hmm. Не, оказва се, че не е така. Оказва се, че алгоритъмът изпраща на хората, които са дошли в този канал от сабскрайба Криско, mm-hmm. на тях им връща новата песен на Криско. Не им връща новата песен на играта, на Лео, на Ендо и на такова. Mm-hmm. В такъв момент не е номера да си качваш песните в големи канали, mm-hmm. защото ти цяло, че го качваш в нула канал. Mm-hmm. Този так, това непознато име, не значи нищо за този канал. Mm-hmm. И това пък е друг проблем там. В Pioneer не е така, защото те пускат много, както кажеш ти, голямо количество песни. Да, за кратко време. За кратко време. Което е в Pioneer, горе-долу, жанра музика един и същ. Сходен. Докато в Facing the Sun, примерно, поп, ти може да пуснеш рап песен, някой рок. Ще пусне рок, друг поп песен. И някакси самите фенове са разделени помежду си, не се интересуват от проектите на другите артисти. YouTube го разбира, защото той има за всеки един човек. Колко му е гледаемостта. И не само, и какво друго гледа. Mm-hmm. Нали? Какво още друго гледа. И той разбира, че те всъщност не са една група тия хора. Те не са тук по един интерес. Mm-hmm. Те са тук, едните гледат готвачи, еди, какво си, гледа готвене, гледа чистене, гледа резане на месо и после си е поснал 100 кила. Докато феновете на Планета пускат Планета плейлист, да, брат, и остават до края. Да, точно така. Точно така. В твоя канал, да се върнем на това. В твоя канал ти като пускаш нова плейлиста или ново нещо си решил да пускаш, mm-hmm. Остави, че най-големият проблем е това времетраянето. Защото ако пуснеш един сериал, който докаяме една серия 17 минути, после mm-hmm. пуснеш песен, ясно, че песента ще го отнесе. Да, ще го отнесе. Но ако пуснеш Кървава луна и след това, да кажем, пуснеш следващия сериал, но той е с друго име. Mm-hmm. Прави различни метрикс. Прави аналитикс, какво казва? Ами, аналитикса го харесва, защото то е в една и съща категория филм и анимейшн. Едни и същи хора го цъкат, да. Или нали, нова аудитория си намира пак самия сериал. Същото време траяне, примерно около 20 минути, mm-hmm. и си го бута и си харесва такъв тип контент. Да. Нали, примерно, обаче, ако е пранк видео или ако е нещо твърде страшно, което е малко на ръба, дали да ти го монетизират или да ти го демонетизират, да. Независимо от метриките, колко много ти го харесва, нали, алгоритъма видеото, пак ти го режат. Примерно, ние имаме много епизоди на Кървава луна, които са така с секс сцени, всичко с по-страшни, с убийства, и алгоритъма много ги прецаква. Ето, даже може да се види, ето тези последните епизоди. Тези, които са по 400. Да. Да. Докато в началото, като видя Кървава луна... Той третия епизод има милион и горница копа. Първи сезон има първи всички сезон. Да са над милион. Да, над милион. Това си песни, брат. Това е като песен. Е, това се води най-успешният веб сериал. Според мен, ако питаш и в телевизията колко гледания правиш, се окаже, че е най-успешният сериал. Защото те там са на хипотеза. Оня ден си говорихме, беше тук Ники Илиев, който прави филмите. Ники каза, там измерването на хора е на хипотеза. Те измерват едни 1000 човека какво гледат вкъщи, и на база на тия 1000 човека го умножават по публиката, по броя в България, примерно по 7 милиона. 1000 човека са гледали, да кажем, в 7 часа нова телевизия, от тия 1000 човека 300 човека са гледали нова телевизия. Значи сега правим това, колко процент е? 30%. Става. Значи на 7 милиона те са гледали 3 милиона. 3 милиона са гледали нова телевизия. Кой знае? Mm-hmm. Чиста хипотеза. Никой няма идея дали е така. Е, тук си е по-черно навяло. Това ще я кажа. И ако има как да извадат истински метрикс телевизиите, се окаже, че това не е най-гледания веб сериал. Се окаже, че е най-гледания сериал. Наистина, Кървава луна, като излезне, изобщо не очаквах такъв успех. То си просто беше някакси бум. Как се нови на това, братле? Защото аз знам, да, аз знам какво е да се направи сериал, знам колко хора изисква, не знам ти знаеш ли с какво се захващаш. Ами не, това си ми беше първият такъв проект. Винаги съм искал да участвам в сериал, който е с някакви свръхестествени неща. Да, пращал съм се 1000 пъти, но се кефа, никога не ми звънат от този път. И викам... Ти е по Дисни, аре малко. Ма да бе, от 12 годишен... Ти си по-висок вече, ти не мога да фанаш какъв с крана. Нищо са в Netflix. А така. Имаме връзка, ще ти дам. Башар Рахал. Башар Ахал, много добра връзка. Да, каза, че не плаща добре, но се тая. Нищо. И като цяло, Кървава луна започна като една идея да снимам 4 видеа до Хелоуин на различна страшна тематика, като първото да е с въркулаци. Да. Обаче аз почнах да си развивам някакви хипотези, в първи епизод трябва да стане това, трябва да отидат в гората, да видят теди какво си. Да. Те вика, чакай малко ти това, в колко минути искаш да го разкажеш, аз викаме в 12. Това са си поне няколко епизода.
И аз викам, окей, точно с Ива, двамата, да, нали, седнахме. И го написахте. Да, и вика, да, написахме сценария. В този момент, нали, беше там и Йоан, и нашия оператор Жеков. Чакай малко, само те питам за Йоан. Да. Той е играл ли е на Герена футбол? Мисля, че е бил футболист, да. Казах ти. Аз съм го виждал това момче на Герена. Да. Ма без очила. Е, ние му ги сложихме специално. Добре, окей. Окей, разкажи. И да, вие пишете го това нещо? Да, бяхме реално тримата, които трябваше да участваме точно в това първото страшно видео. Mm-hmm. Извикахме нашия оператор Жеков, да, нали, който щеше да ни помогне тогава, и той напълно на приятелски начала, нито, нали, ни взе пари за нищо точно тогава. Точно тогава, сега зима, Жеков. Жеков, моля те. Малко стеги се. Да, и заснехме първи епизод, mm-hmm, пуснахме го. Хората много-много харесаха, събрах останалите си приятели тогава, нали, от TikTok и тук, да, там, който му се участва. Е, да, то тук само копале в тази сцена, само в тази сцена, в TikTok имате 2 милиона последователи. Е, два, не, ама един. Ама един и нещо. Един го достигаме. Да, моите приятели. Ние, моите приятели, тук по 1 милион последователи. Да, и бяхме забелязали, че хората много се радват, когато снимаме общи тиктоци. Викаме, да, ако снимаме общ сериал, може па също да им допадне. Да, но това е много... Браво, да, браво. И беше си изключително трудно. Аз съм ги монтирал всичките епизоди. Кажи, бе. Да, изобщо не знаех с какво се захващам, понеже другите видеа, колкото и да са сложни, нали, пак са си предизвикателства и така нататък, докато тук трябваше да се науча звук. На звук, нали, много хора ме хранеха в началото от звуковите ти ефекти са много силни, много е музиката ти еди какво си, да, цветовете ти не са хубави. А... Нали, всичко се учиш лека по лека и те го третират все едно. Това е примерно някаква кинопродукция. Да, бе, те, Netflix, те буквално, да, ни спънаха, да, на кръст, особено след втория там епизод или третия, когато имаше една сцена с целувка, която беше върха на скандала тогава. Верно. Как може тия двамата така да се натискат и то, да, за аматьорска продукция, пък и момичето тогава беше сгодено. Е, беля, да, няма нищо. Ама не, то знаеше, нали, че ние снимаме тия неща. Нали, то нямаше никаква драма между нас, обаче хората направо не така разпънаха ни на кръста, да, колко е аматьорско, как тук еди кой си не си изиграл ролята като хората. А те... Ние сме, чакайте малко, ние сега започваме, да, не знам къде се намираме. Да. Те са очаквали, брат, кино, истинско, да, кино. Да, наистина кино. И да, и така започна Кървава луна. Наистина получи доста внимание там по списания, по вестници, всичките, да, супер, да, много се радваха. Да. В този момент имаше, примерно, някои хора, които съм ходил, нали, на среща с тях да им говоря за проекти и така нататък. Това ще те питам. Като захвана с това и трябваше ти да го монтираш, да го правиш, ти осъзнаваш ли с какво занимаваш? Как трябва да се финансира това? Ами, от собствения джоб, ние се базикахме, че Кървава луна, първи сезон е сниман на една дъвка с косъм и три кафета. И общо взето е така, всичко беше на приятелски начала, да, нали, и снимането, и как ти казах, и правих аз обработката, всички си участваха, mm-hmm, безвъзмезно, просто заради идеята, че правим нещо, което, да, хората се радват и ги кефи. Яко. Да, и така започна всичкото, и нали, така, имаше хора, които преди това съм ходил, нали, на среща с тях да им предлагам разни проекти, да, нали, да си колаборираме, и те казаха, че ютуберите не стават за нищо, едва ли не. И после, след и като пуснахме Кървава луна, и изведнъж, ао, Дени, здрасти, записал ли си ми номера? Да, веднага. Да, и аз викам, да, няма проблем. Знаеш какво? Е, добре да е, дадено сега вече наистина изглежда като кино в втория сезон. Да, тогава вече си имахме спонсор, беше Никал Фонд. Значи някой се, все, да, пак, да, някой се закачил. Да, тогава вече, след като видяха метриките точно, да, audience retention-а и до каква голяма аудитория стигат, нали, вече си имаше така професионален екип, вече имахме повече локации, макар че... Как събра този екип? Ето, това е сложното. В смисъл, ти знаеш ли, че трябват всичките тия хора? Имаше ли един човек, който да дойде и каже, виж какво? А тук ни трябва това. Ами трябва малко... такава камера, остави камерата. За камерата трябва фокусник. Знаеш, че изобщо на камерата има отделен човек, който се занимава с фокус. Еми, съвсем друг човек. Общи знания. Примерно Ива знае нещо. Аз съм научил тук, снимал съм една песен. Знам, че трябва да има човек да държи фокуса. Една друга приятелка, Яница, пък тък му завършваше филм продъкшн в Англия. И тя като, къде ти еди, какво си? Аз викам, ето, да, ето, смисъл. Предвид. Да, да дойде вика... някой, Любо Цанов, примерно. Да. И да дойде да каже, сега, къде ти е на тебе тук? Асистент режисьора. Да, и примерно... А? Значи? Да, да, той ни така ще го мисли. О, да, сцена как... е много смешна. Двете не очакваха, че ще ги наплюя. Вър... И аз ги центрирах. И бам! Да, защото в един момент се оказа, че екипа... Колко е екипа на това нещо? Какъв брой са хората?
Е, тук бяхме 20-30 човека вече. Ето, вече е продукция, брат. Да, вече бяхме солидна, макар че липсва чара на първи сезон, в който всичко изглеждаше така много по-приятелски, имаше някакъв по-различен вайб тук, изведнъж го обърнахме повече на хорър, на секс сцени и да, има разлика. Е, малко по-комерциално. Да. Ема той е така, така стоят нещата, да му се не знае. Винаги в един момент отиват на там работите. Добре, да, това момиче и ти като вие не сте, вие знаехте ли как се пише сценарий? Как изглежда самия шиит? Аз... Е, аз съм виждал сценарий, защото не ти казвам, че се занимавам и си го уча. Обаче някак си не ми се занимаваше да търса шрифта, да ги пиша точно по този специфичен начин и си отворих един Word документ. Да, и си го написах. И почнах да си го пиша. Мария, две точки, как си? Това отнема много време. Да, така е. Това отнема много. А ние тогава първи сезон, понеже нали не очаквахме, че той изобщо ще се развие до 4 епизода, нали? И примерно снимаме го в понеделник, вторник, час от сряда, аз четвъртък го монтирам или петък в последния момент, после събота сядаме, пишеме втори епизод, понеделник почваме, никой няма сценария, да. Всички ме тарашат са като, айде пращай вече, аз съм като, да, само довършвам тук едно изречение и ви го пускам. Абе, не си знял с коса захващаш. Не, със сигурност. Обаче добре стана. Да, тук, добре стана. Тук е готино. Имам един момент от... втори сезон, който го помня за цял живот. Точно е във фабрика го снимахме. Трябваше да ме дават в една ледено студена вана. Защото бяхме забравили да им кажем да пуснат топлата вода там, поне бойлер или нещо от този сорт. И те викат, няма топла вода. Аз викам, супер, а навънка е зима минус 5-6 градуса. Ама 7. Ама ти ще го издържа сега тук за сцената. Да, и те всички седят, някой такова ме гледат. И викат, ти нали знаеш, сега като те ударат в студената вода, ще изкараш въздух. Аз викам, е, колко пъде е това? Много. И сме взели едно момиче, ма тя ми стига буквално е тук до кръста. Ма тя стига, трябва да ме дави. До кръста. Ти си, колко си висок? 1,88. Ето, он е балан, да. Същата работа. Дългочи такива. И тя като ме натисна човек във водата. Да. И аз не можех да си поема въздух и те викат, мале колко добре играе това момиче. Много добре се справя, става роля. Аз го... Ти ще се умрех. Да, викам край до тук беше, поне да изкарам добър кадър от това. Да го има. Кой ще го монтира? Няма да си ти иде на някой друг. Да. И аз в един момент просто си бих един лакът. Тя мах се вече. А тя си мисли, а тя понеже е актриса. И тя го приема лакътя, че трябва да натисна още повече. И вече в последния момент нещо видя, че ми става и леко така ме отпусна. Аз само издам и скам. Ай, така се да изглата по-малко ми, защото брат, нашка, за при малко те чух, че казваш за първия сезон. Колко искаш да, как искаш да го побереш това нещо, в колко време искаш? Ти си казал 12 минути. Що си казал 12 минути? Мен това, което ме дразни, кажи да. Не очаквах, че ще се развие идеята. Примерно, аз имах идея за сериал, нали да речем, който е за въркулации, за вампири, за всякакви стъпки естествени неща. Да, да, много ги обичам. И просто ми се бе дадена такава възможност и сам си я създадох, която нали, да разгърна цялостната идея. Защо 12 минути? Това ми е въпрос. Защо 12 минути? Еми, защото предишните видеа ми бяха по 12 минути. А, нямаш... И си гледах алгоритъм. Това ще я кажа, по алгоритъм. Да. Да. Но защо уеб-сериалите не са по 40 минути? Еми, според мене има как да станат по 40 минути, понеже на мен всички нон-стоп ми пишат, прави епизодите по-дълги, въпреки че си губиш част от нали, audience retention, защото по телевизията те ти го пускат и ти искаш, не искаш, трябва да го гледаш, докато нали, почне нещо друго. Докато тук всеки може да скипва части, ако нещо му е скучно да превърта. Примерно аз в Netflix, като гледам филм, ако почне нещо романтично или почва да ми дотяга, я само така го скипвам. Аре, примерно изгледах 3 едночасови епизоди за 1 час. Ти си ги прелистил. Да, само така горе долу да видя какво се случва накрая и следващия епизод. И хората правят абсолютно същото в YouTube, но ако направиш по-дълъг епизод, да речем 40 минути, ще го гледат поне 20. Ако го направиш 20 минути, ще го гледат поне 10-11 минути. Винаги има една такава зависимост, но като цяло, според мен не стига бюджета, не стига и времето, защото за да направиш дори някакъв такъв сериал с свръхестествени елементи, нон-стоп трябва да има, трябва да има такива хорър елементи, нали? Да. А пък когато нямаш бюджет да ги създаваш тези хорър елементи, в един момент се изчерпваш. Затова по-добре да залагаш на по-кратки епизоди, но да са по-наситени, отколкото да разтягаш нали, дълги разговори, които хората просто ще прелистват. Ще скипват, да. Да, ще скипват. Да. Да, това ми беше интересно логиката, защото аз викам, аз понеже гледам, че правят такива веб сериали, викам, сигурно го правят така, защото някога V-Box ги правиха така. Е, във V-Box бяха 10 минути, като 8 минути отваряха вафла. Да, рекламна. Да. Сигурно беше на Криско. Ема, той имаше вафли, така беше. Ма бяха добри. Бяха хубави вафли, да. И в крайна сметка ти пак си го базирал на алгоритъма. Не искаш
Не искаш да го, да го счупиш. Ами, аз съм се пробвал да ги правя колкото мога по-дълги. Ето, примерно, виж, първите са по 14-13 минути. Да. После втори сезон мина към 20-25. Ето, даже, това е добре. Ето, този епизод беше 40 минути и ние го разделихме на две части. Който е 24 и 25. И 21, да, той беше към час. Ай, 21, да, да. Но реално, ако ги правиш по 45 минути, все едно правиш 4 или 5 мини-филма. Защото, да речем, да, в Netflix един епизод е 1 час, а един филм в кината е 2 часа. Да. Все едно 2 епизода са ти един филм, а ние ги снимаме в рамките на 3 дена. Ето, това е, е, това е дивото. Да. Ето, това, затова исках да те питам, като дойде. Копър, ти знаеш с какво се зафанал? Това а, са добре, нощи, почваме 8 сутринта. Това сега YouTube ли? Това е YouTube. Това е YouTube ли? Как ще го приемеш? Кървава луна? YouTube ли? Ами според мен Кървава луна имаше така характер да излезе извън рамките на платформата. Точно. Обаче нито една медия, нали, няма желание да излезе от нормата, която си е поставила, защото сега ако си забелязал, това, което се стремат, е горе-долу да хванат, нали, хора над 30, които, нали, гледат телевизия в момента, защото, да, както ти каза, статистиката е, че младите са в Netflix, в YouTube, да, по-възрастните гледат телевизия. И всичките сериали са или на някаква лекарска тематика, или са някакви, да, семейни драми, полицай, да, или полицаи, пожарникари, така нататък, и изобщо не се дава път на младите. Нали, примерно, едно време имаше Революция Z, което мисля, че им беше едно от най-успешните попадения, да, но въпреки това няма нито една така по-младежка продукция. А пък хората са наистина зажаднели за такъв тип. Виж, това не съм замислил, наистина. Материал. Трябва камера, Ники Илиев. Ям, Ники, аре, стегнете се малко, предложете нещо. Младежко в телевизията. Хора. Ники е много кадърен, бъде. Много кадърен, Башар Рахал, страхотен екип са те двамата. Като бяха тук да говорят за филма за връщане, две, защото да, те сега са направили втори, и ни разказаха много интересни неща. А, но това, брат, и дори когато говорих с тях, си спомнях и си знаех, брат, че ти си направил на това нещо милиони в YouTube. И си викам, уния момчета правят бюджети с милиони и ни казват за ти, колко ти е бюджета на серия. Разпредели си ги на серии. Ами и тук, как ти казах, цялото е снимано с 10 лева. На втория сезон, на втория, ни кажа, че там си имал някакъв бюджет. Втория излезна... Защото около... хората, които гледат, брат, трябва да знаят какво даваш ти от себе си. Абе, цялото излезна към 10 000 лева. Целият сезон. Да. 10 000 лева ми е една песен, брат. Искаш ли? Трябва да поговорим. Аз съм много добър. Аз дам 10 бона за 3 минути, бе. Аз съм много добър в преговорите, казват ми... Ти имаш телефон, ли? Казват ми такова... Трябва поговорим. Имаше едни хора, които работят с Аня. Да. И ми казаха, че ние двамата се нареждаме заедно ръка до ръка. Да сваляте цените, ли? Да, те смятай, копе. Ти си като Саня, сваляш цените. Не. И Саня си е бизнес, брат, и ти си бизнес обаче. Никога нямаше повярвам, че това може да се направи сезон за 10 000. Никога, брат. Толкова брат, излезе. При респект, аз искам да съм ти спонсор на следващия сезон. Аз ще дам 10 000. Приемам. Аз ще дам 10 000, не искам и реклама, брат. Само съм окей, okay, съм... Аз 10 бона, брат, ми е песен на мене. 3 минути. Ти ме уби. Браво. Копале, браво. Добре, бе, тебе като ти ги демонетизират някои от нещата, ти връщаш ли някаква монетизация от това? Еми не, когато минутки... е демонетизирано видеото си остава така. Не, когато са ти монетизирани. Връщат ли ти добри пари тия неща? Ами не, примерно един епизод, колкото и хиляди гледания да има, ти изкарва най-ново 200-300 долара. Е, това е, брат. Е, да. Това е. Смисъл, инвестицията е, че го... Като цяло, нали, това, което го правим с сериалите и всичките хора, нали, които участват и не очакват да им бъде платено и така нататък, е, че го правим чисто от желание да създадем нещо, което го няма. Ето, това искам да го знаят хората. Да, а не защото, нали, искаме да промотираме някоя вафла и да изкараме 5 лева, нали, и после да продължиме напред живота си, защото сега дори и 2000 лева да ни дадат да рекламираме нещо, виж колко хора сме на този тъмнел. 30 човека. Да, тия 2000 лева, като ги разделиш на 30, по колко взима всеки. Да. Да, и като цяло спонсорствата от сериала се разбрахме директно да ги реинвестираме обратно. Точно, нали, така. Което и стана, нали. Подобрихме осветлението, звука, нали, и така нататък. И всички бяха много доволни, защото все пак участват в нещо, което за YouTube си е стойностно. Брат, огромно. Огромно. Казвам ти честно. Респект. Огромно. Това е, и примерно, това е YouTube на друго ниво, брат. И примерно снимачния ден винаги ни е над 12 часа, което е незаконно. Да, но, трябва почивки. Например, почваме 8 часа сутринта и приключваме 4:30. Сутринта всички живеехме в един квартал, даже не знам, така се случи, живеехме блок до блок. Да. И аз сутринта ставам, излизам с колата,
звъна на всички, пристигат, наблъскваме се 5-6 човека, да, и ги карам, нали, на където трябва, вечерта се прибираме, слизат и така се едно сме си, е, не си 24 Саня. Часа. Саня нямаше да го направи това. Никога, брат. В смисъл да долата вземеш колата. Не, да, ти ще я вземеш. Предполагам, не знам, седиме, аз... седиме така, беше си много интересно, примерно, нали, така, всички в колата сутринта, някой дърпа сценарии, нали, репетират се реплики, да. Беше си просто цялостното яко, такова, яко. Нали, че си в продукция някаква. Да. Яко... Добре, да, ти като кажа при малко върху колата си, аз ти казах, че тебе се влечат тия свърхестествени работи. Сега си започна една нова поредица, в която разказваш старшни истории и ги изигравате. Mm-hmm, да. В момента колко серии има, доли ще се объркам? Е, нас сме пуснали една. Само. Да, сега трябва другата седмица да снима втора. Защото... Какво правим с това? Разказвай ми. Ами, по принцип сега готвиме втори сезон на Прок. Това си ти. Напърда съм това. Това е без фотошоп, без мейсап, така. Искам да изкараме снимка и да я оставим там, брат. Да, и да, ама, да се чувстваме като в училището. Да. Тя я свали веднага, като мина едната година. Еми да, кажи и да ни я върне. Да, ще кажи, извинявай, пазиш една снимка, много да, добра. Трябва ли тук за Da Studios да я метнем да стои там? Ще ни разпишеш. Ще разпечата. Ето го това. Да. Кажи ми каква е концепцията тук, са, брат. Ами, не, само, принцип... не само на видеото. Как ти хрумва, това ще кажеш, това ще ми изкара YouTube на друго ниво. Или кажеш, това ще ми задържи хората. Или каква е тази постъпка спрямо аудиторията, която така? Така, по принцип, нали, след Кървава луна почнахме Проклятието пак октомври месец, което вече на малко по-различна тематика, нали, занимаваме се с серийни убийци, да. Нали, пак има свръхестествени елементи, нали, но главното е, че има, нали, по един сериен убиец от миналото, който се завръща, нали, на епизод, пак са 4 парчета и сега подготвяме втори сезон, нали, разписвам сценария, търсим някаква подкрепа, нали, да го финансираме, за да стане и то малко по-добре от първото, за да има някакво надграждане, да има някаква разлика. Да, да. Но през това време мене все още си ме влекат страшните неща и искам по някакъв начин да си ги снимам, нали, отново обичайно, да. Не да трябва да чакам примерно до май месец да се стопли и да почнем снимки на Проклятието. А, да. Да. Разбрахте. И? И просто реших да си върна една идея, с която започна Кървава луна, да си снимам страшни истории и да си ги разказвам. Сметка, да, това си направил, да. Хелуина пак. Да, връщам си това, което ми се снимаше още едно време. Да. Намерих няколко страшни истории, даже съм разписал 4. Пак аз 4, явно това ми е любимото число. Да, очевидно. Да. Да. Разписал съм си 4 страшни истории на различни тематики и реших да заснема първо тази Гората на мъртвите, то с такова гръмко заглавие. Беше съвсем различно, но викам това по-страшно звучи, да. И това ще го пиша. Добре, бе, гледай какво нещо ти ми кажеш, брат, аз гледах американските неща, гледах в YouTube, повече комедийни работи. Тук, брат, трета продукция правиш, която е бати страшилищата. Ами психични проблеми явно. А, явно. Некви, сериозни. Не, да. Но пък, да, казваш, че комедията те е вдъхновил. Да. А всъщност, гледай какво се случва. А пък ме влече хорора. Да, гледай, влечете хорора. Но... Според мен, като картинката влече хорора. Да, но в Проклятието, примерно, да. Интегрирахме, нали, такива комедийни елементи с хорор и мисля, че това му беше нещо, което го раздели от Кървава луна, защото точно като го почвахме, аз си викам, мале еса, нали, всички ще пишат, върнете Кървава луна, това е много тъпо. Е, това мислиш ли го наистина, да. Да, наистина, бях си изправил пред, нали, точно тази дилема, даже предупредих всички, дето участват. Нали, казвам сега, нали, не искам да се разочаровате, защото пак го снимахме седмица за седмица, нали, не наведнъж всичко. И, нали, казвам, като пусна сега епизода, нали, не искам да се разочаровате, ако хората в коментарите почнат, нали, да ви нападат, че се опитвате да замените, нали, предишната продукция. Да. Обаче се случи обрат, нали, от, така неочакван, защото самия каст също е много свеж, много готин. Имаме една много яка мацка Мексън, която е страшна комедиантка и просто запълнихме, нали, моментите, които не са толкова хорър, с комедийни елементи. Да. И хората много-много се влюбиха точно в тази част, защото по този начин развихме и самите герои, което липсваше в, примерно, в Кървава луна. Всичко беше много едностранно, тип, че винаги е някаква драма, винаги е някаква тага, всички са депресирани, никой с никой не си говори. Докато Проклятието развиваше, нали, отношения между брат и сестра, между най-добри приятелки, нали, забавни моменти, да. Драми в училище и изведнъж ще удря с някаква сцена, как някой го наръгват с нож и умира. Защо, бе, човече? Но теб те влече. Да. Ето, примерно, тук даже ти говореше за Стела, на сега ще видиш Сандев, ще го покажем долу, да. Той играеше един от серийните убийци. Как му е името на Сандев, бе? Илян. Илян.
Илян. Да. Кажи ви Милян, така кажи. Да, Илян, и го блъскаме с кола. Браво. Е, сега ще видиш малко по-напред е сцена. Не му викай да игра. Чакай, чакай. Е, сега ще го видиш Сандев. Ето го. Малко по-напред, още ако мога да дадеш, има точно такава забавна сцена, в която... Та, носа ли беше разбит? Да. Е, е тук. Уча, нали, Меги, в сериал се казва да, Маги. Да. Да, как да шофира, защото тя казва, че аз ако замина или ако умра, няма кой да кара. Това е проблем. Да. И се разиграва цялото нещо. Момичетата слизат отдолу да се разправят с серийни убийства, защото те си мислят, че някой ги базика, нали, да, ги подиграва в от училище, защото това се беше случило в предишния епизод. То се оказва истински убиец. Фак. И той тъкмо ги напада и тя дава газ и го блъска с колата. Истински убиец, който е Иля. Да. И го блъска с колата. И точно, нали, съчетахме някакъв супер страшен момент, в който, нали, няма изход за другите герои, с... в който тя дава газ просто и го да, блъска. Аз викам, какво правиш? И тя вика, е, давам газ! И аз викам, а не в човека. А какво блъснахте реално? Него. Какво сложихте да блъснете? Не, на заснемането, какво сложихте? Него. Буквално го блъснахме него. Сега ще видиш. Служили чакай, сте ето, му... Не бе, него го блъснахме. Ето, дай назад. Блъснахте? Наистина го блъснахте? Да, с колата, той е чучо и вие го блъснахте. Да. А, вие сте. А, добре, ти си го изиграл добре. А, видяхко. Видях. Това е заснемането. Да, да, видях как си го направил. По-бавно, да, набиваш рязко да, спирачки, после забързваш, да, слагаш звуков ефект и го блъскаш. Оп. Да, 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 видях как е станало. После има и мен ме блъскат на едно място. Ей, това е лесно, ако е така, викни, мога блъсна. добре, бе, ти като кажеш за Кървава луна и сега за Проклятието, Кървава луна спря ли си го край, няма да има трети. Ами. Или. Не знам, на този етап искам да продължа по-скоро Проклятието, защото за мен Кървава луна си изигра ролята. В смисъл, разказах историята, която исках да разкажа и всичко след това вече ще е много по-изсмукано, нали? Да. Просто за да се създаде трети сезон. И съм видял много сериали, примерно деца професионални продукции, като Riverdale и така нататък, които продължават вече 6-7 сезона и са си загубили първоначалната идея. Да, не става. И хората от това, че са го харесвали, се обръщат към това да го мразат. И според мен е по-добре нещо да се приключи на време, докато, така е, нали, докато си е навърха, изживял да, момента и да се започне някакъв друг проект, отколкото да седиш и да, да се стоиш едно и също, да, само и само, защото си видял някакъв успех с него. Значи все пак си, да, окей, реализмо, викаше моя приятел един кубиенц. Реализмо! Еми, братле, ме ми е интересно това мазал нещо, това ми е интересно... Как ще продължи като YouTube? Сега, има ли други хора, които започват да го правят това, защото ти си го направил? Гледайки на него като YouTube, не като сериали, гледайки на него като YouTube, като това да е варианта, искам да правя YouTube. Какво ще правя в YouTube сериали? Това никога, брате, не беше, не беше момента, на картата това. В момента мисля, че още не се е навадил някакъв такъв психопат. Само да, си седа. Има, дочувал съм, нали, много хора, които, нали, решават, че ще правят продукции, да си ги пускат в YouTube и, нали, много театрални школи са се инспирирали да, бе, да, да правят продукции. То го има в щатите го правят. Да, но да, така някой изявено да претендира, че ще прави сериали. Да направи милион примерно на една серия. Да, да ги вида. Още, да ги вида. Да. Ако се намери, ще съм много щастлив, ще се партнираме. Да, като си конкуренцията, нахъсва ли това? Как ти действа конкуренцията? Аз обичам конкуренцията, защото това са хора, които, примерно, ако се появи, примерно, някой, който прави сериали, това е човек, който мисли като тебе. Да. И е много по-добре да се съюзите и да правите неща заедно и да работите, да мислите в една насока, отколкото да тръгнете просто да си правите мръсно или да се сблъсквате. Това първо коства много усилия на единия и на другия и не е изобщо градивно. Ако някой тръгне така, да прави такова нещо, ти би колаборирал с него, така ли? Да, бих му помогнал даже. Супер. Ако ме попита, точно имаше супер много хора на моята възраст, които са, нали, какви са първите стъпки. Аз винаги отговарям, ако видя, че да, някой сериозен човек, нали, наистина иска се занимава и не знам откъде да почне. Дори аз ще отида, аз съм се снимал и съм режисирал музикален клип на едно момче, деца, иска да става рапър. Да. И то ми беше фен, когато беше на 15, сега да, е на 18 и да, казва, аз ще ставам рапър, нали, може да дойдеш да участваш в клипа. Да. И аз отивам, той не знае сега откъде позиционира камерата. Да, да. И аз фанах, заснех му го цялото. А му участва ли в клипа? Да. А, и викам, ето заповядай. Да, и така че аз съм винаги отворен да помагам дори в TikTok, понеже да се върнем и към платформите. Да, да. TikTok нон-стоп. Избухват едни хора, други, нали, затихват за момент, появяват се нови лица, понеже там е всичко е толкова забързано, че нон-стоп се появяват нови лица. Да. Никога не съм се стремял, нали, примерно така да се обграда и да не допускам нови хора около мене, нали, защото едва ли не някой ще ти вземе хляба или добър ще хляб, така. Да, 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 да.
Да. Нали, винаги съм стремял към това да се колаборирам с хората, да давам шанс, да помагам. Добре, аз сега пускам нова песен. Между това, като огледа хората, че песента е излезнала, сигурно следва друга песен. Са, трябва да направя TikTok за песента. Обаче аз съм старец, брат, аз не мога да направя такова нещо. Гледал ли си как правят световните изпълнители да кажем някоя песен тренди? Какво правят? Как постъпват? Какво би му посъветвал ти мен? По принцип е много различно, защото в България още можеш да правиш тренд и евентуално песента да се хареса, докато в Щатите толкова много пренаситиха публиката от точно такива публикации, че в момента, в който някой пусне песен, я видят в TikTok, я анулират и я мразат. Ха! Ски как се обърнава. Да. Това ще дойде тук до година. Еми, или тази година е средата. Евентуално. Имаше един такъв момент, после малко така го прехвърлихме и сега вече се нормализираха нещата. Но примерно, както ти каза, аз съм помагал да се създаде тренд на една песен на Ицо Хазарта, само споко. Да. Даже съм го снимал, снимахме заедно тиктоци и така нататък, защото е казал, не разбирам вече такива неща. Ние сме дърти с Ицо, бат. Да, чак па дърти. Искаме да участваме, ама... Да, и съм като няма проблем, нали, веднага ще измислиме нещо. И за много чалга песни също съм помагал. Нали, примерно, не му бърка стила. Да, примерно на приятели като Десита и така нататък, ако ми кажат, аре да измислиме нещо, нали, никой няма да се направи интересен и да кажа, ти шерна ли ми видеото преди 3 години? Да, не, на мен това, което ми е интересно, кое го прави тренди? Ами никога не може да кажеш кое ще стане. Можеш ли да видиш нещо, което не е плодното в TikTok и да кажеш, копле, това е добро? Можеш да имаш усет, че някой човек може с контента си да ти направи примерно песента тренди, ако си съвпадат супер добре. Еми, това е на принципа на инфлуенсър. Еми, то TikTok пак си е с микроинфлуенсъри общо взето. Да, аз ти казвам примерно, аз го пускам и го правя аз тренди. Не ползвам тебе, близначките, Йоан. Тогава трябва Йоан... да си изключително сигурен, че като пуснеш нещо, публиката от самия шок, че не те е виждала там, нали, ще те приеме и ще го направи тренд, чисто от нали, любов или уважение към тебе като изпълнител, но не като нали, създател на съдържание в TikTok. Примерно в Америка това, което правят сега с една нова изпълнителка, не знам как се казва, Гейл, има една песен ABCD EFU. И там много добре го изиграха, понеже тя мисля, че си имаше някакви последователи в платформата. И една от менеджерките й написа, може да направиш песен с азбуката, след като тя вече си имала готовото парче, записали са го с клип, с всичко. И тя уж фана китарата и на съвсем на случайен принцип си свири, нали, импровизирано тази песен. Да. И хората супер много харесаха, защото тя изглежда, все едно я създала на момента, натурално, нали, не е от индустрията, нали, не е от лъскавите звезди, които са дам, и нали, една от хората, която си е направила хейт песен към гаджето си. Но се оказа, че нали, това е фейк. Да, но успява да си създаде тренда, направи си гледанията, сега в момента я канат по всякакви ток-шоута и така нататък и явно успя това, което е искала да направи. Други изпълнители пък като Lil Nas, той пък нон-стоп цели скандал, дали ще... Но той пък го прави по такъв начин, че натурално за всяка една социална мрежа. Примерно в Twitter си качва нали, забавни снимки, в TikTok прави неща, които са горе-долу забавни към трендове. Забавни цици, беше качил снимка, че има нови цици. Да, че беше бременен, че има нови цици, че използва кръвта си в обувките на Nike, те го съда, той продължава. Защо не го вълнува. Да, така че примерно има такъв тип изпълнители или Doja Cat, която също е супер нали, на топа в момента. Да. Пък тръгва от една песен, която си пуска в YouTube, където казва, че е крава. И е облечена в костюм на крава и яде пържени картофи и си ги слага в носа. Да, това го помня, това сме го гледали. Да. Така че... Що за тренди? Да. Виж какво нещо е, брат. Еми това, което тя успя да обърне подигравка към това да и станат наистина фенове. Което пък е доста тънка границата между това някой да ти се подиграва и после наистина да те следи за съдържанието, което качваш. А добре, в TikTok има ли ги наистина тия неща за алгоритъма, които съм чувал? Аз изобщо, понеже не съм запознат толкова. Има ли ги тия неща за алгоритъма, примерно, ако видеото е по-светло, се разпространява по екъв начин? Цветови алгоритъм. Дори такава дивотия съм чувал. В TikTok по едно време не знам дали го махнаха, което беше супер, супер, нали, не знам даже как да го кажа, не е сексистко, не е расистко, но примерно ако
не отговаряш на стандартите за красота, които са зададени в алгоритъма, защото той понеже тръгва от Азия, а пък там стандартите за красота са други. Сетнати, нали? Смисъл, че ако не изглеждаш по даден начин, примерно в Корея, се считаш за грозен. Или за грозна. Да. И нали, K-pop индустрията така е, нали, направила, че ако нямаш пластични операции, си грозен. И самия алгоритъм се бяха опитали да го направят горе-долу по европейски стандарти, дали чрез модератори, защото в началото имаше много модератори в самото приложение, за да филтрират контента. И те преценяват дали изглеждаш достатъчно добре да те пуснат на For You страницата. Да. Ако изглеждаш атрактивно, да, нали, те пускат. Едно на ръка, че като си създадеш профила, винаги първото видеото ти го бута до възможно най-много хора, за да види дали не си случайно известен от някъде другаде, да, дали хората няма да те харесат, да, за нещо, нали, дори да не им отговаряш на стандартите. Да. Но ако там те резнат, заминаваш и почваш от нулата и се опитваш да изграждаш някаква аудитория. Но точно в зората на TikTok имаше този проблем, че те преценяваха кой е достатъчно атрактивен да го пуснат на заглавна страница, защото искаха да привлекат колкото могат повече нови хора. Шантъл. Да. И другото, което е гадно при TikTok, е, че е разделено на много региони. Примерно, ние тук се водиме в един регион с Сърбия, Румъния, Холандия по някаква причина, да, Норвегия, и ние всичките сме в един район. Примерно, Англия си отделен район, Щатите са отделен район, Австралия отделен район. И ти не можеш да си излезнеш от района, ти не можеш даже да си излезеш от собствената държава. Да. Трябва... Това е абсурдно, бе, копа. Трябва видеото да ти стане толкова популярно, защото то действа пак на този принцип на кръгчетата. Пуска ти го на твоите хора, ако го харесват, го пуска на хора, които не те познават, ако те харесват, да, го разширява и разширява и разширява. И точно по този начин, примерно, някой ще каже, а някои видеа на българи достигат до щатите. Да, примерно стигат, да, обаче като са направили 11 милиона гледания и 4 милиона лайка. Значи, да, нещо супер, супер вайрал, което няма как да не стигна до там. Да. Иначе алгоритъмът така е създаден, че ти да не можеш да напуснеш, нали, самата ти държава. Трябва да си в друга държава, да си с друга сим карта, и тогава евентуално ще те пуска, нали, на тази държава, в която си. Американската тинейджерка, брат. И аз имах чувство, че съм попаднал на гости в тази платформа. Бях такъв... аз май съм в някакъв квартал на Денвър. И тук някакво момиче с колебливи умления по танци си бие в кръста юмруците. Съзнал даже за кое видео. И да, и нарича феновете си понички. Аз май трябва да се разкарам от тук. Просто така ми беше подложено това нещо. Брат, че мен ме отблъсна жестоко, нали... Ето ти типичната американка, харесвайте, влюбете се в нея. Да, те са леки мигранти леко. Еди, кво си, но язах такъв... Това е толкова стереотипно. И накрая много ме издразни, че самата платформа го прави. Бях такъв... Сириш тук, какво право имаш да си по-добър от нея? Ами, в този момент нямаш. Сега вече го махнаха. Браво на тях. Да, други ден ще съседат и за християните. Те се опитаха да го направят това, защото, нали, платформата още нямаше толкова голяма фен база, нали, в Европа, в Щатите, и те искаха да намерят някоя, която да става и, нали, за тази група от хора и за другата, понеже всеки там, примерно, ние тук вече нямаме Dunkin Donuts, нямаме такива екстри. Имахме, верно. Имахме едно време, добри времена бяха. Да. Да, но в другите държави още си има. Да. И тя нон-стоп като говори, обичам да си пия кафето в Dunkin Donuts, да си хода в моя с приятелки, и всички момиченца, и, нали, момченца, които я харесваха, бяха като, нали, Чари Диамилио, нали, топ. Да. И алгоритъмът го засече това, направи лице на платформата, после добиха всички, нали, млади тинейджери, деца, които искаха, и изведнъж решиха, че им трябва вече малко по-така възрастно население в платформата, и си откриха ново лице, една Бела Порч, която беше... Нали, така, доста по-сексуална. Нали, самия контент е такъв като аниме, стил. Да, малко по-атрактивно. Да, но искаха да намерят тази фенбаза, нали, от по-големи хора, които се кефат точно на това, на аниме културата, нали, които и те да влезнат в платформата. Дадоха и на нея шанс и стреляха я почти до абонатите на Чарли. Да. Нали, малко под това. И вече сега гледам, почнаха да ми рясват и да дават шанси на останалите хора. Да. Примерно е сега, изведнъж моите видеа почнаха да излизат в Румъния. Ето, да, започват. Да, решиха, че не сме толкова зле, но имаше един период, в който искаха, понеже в нашия TikTok няма монетизация. Можеш да си монетизираш някакви лайв чатове, ама примерно 2-3 долара да изкараш най-много. Има някой да че казва, изкарам по 100 долара, ама седат 12 часа да стримват. Има, срещнах се оня ден с един приятел, да, който ми казва, брат, аз вечер си правя по 200 лева.
Еми... не ходя на работа, напуснал работа, вика, правя си 200, те ми пращат иконки. Някакви, да, това сега се навъжда като тренд, всичките си правят някакви битки, нали това още... А, битки, да. Да. Да, какви си битки, what the fuck? Еми, ако има кой да се връзва, явно в... си ги вълнува. Но в другите държави TikTok е монетизиран, има си реклами, като си скролваш и ти излиза реклама. Да. Те се пробваха тук да го направят по същия начин, обаче не проработи. После пък решиха, че ще правят... песни популярни, примерно ще работят директно с лейбъли на различни държави. Примерно в Румъния, в България работеха точно с Virginia Records. И изведнъж, както никой не се интересуваше от нас, се създаде някаква WhatsApp група, да. Нали, с админ от Шанхай, който, нали, казва, че е тук да ни помага, ако имаме въпроси, нали, каквото искаме да го питаме и така нататък. Че ще ни дава, тогава беше много вървежно, имаше едни хаштагове, нали, и те ни ги даваха примерно 5-6 дена по-рано да ги направиш и евентуално да те сложат на заглавна страница най-отпред за региона. С този хаштаг, да. Да, примерно да излизаш и в Румъния, и в Сърбия и така нататък. Да. И едва ли не да те показват на много повече хора, да. Като в замяна евентуално да те помолят да направиш TikTok на песента Ела Ела на Дара. Това даже да. Си беше истина, това беше така. Да. Нали, видяха, че тук нас не могат много да ни контролират. Отказаха се. Отказаха си от хаштаговете. Да. Да, ма в чужбина проработи. Си го задържах. Малко ми е мафиотски този сайт, бате. Едви това за това, едви тук ще ви сложим за това. Сигурен си, че това нещо не го направи някой българин. Този сайт. Ами малко е схема джиско. Малко ми е шурубаджанащина ми е, бате. В смисъл, ти викаш да правят, нали, за китайца, за тия с аниметата, не знам, кога ще направят за брадатия балканец нещо в TikTok? Аз съм тия. Когато видят тренд, че публиката натам е тръгнала. Страшно. Браво, те си тръгват. Но малко ми е схемаджийски този сайт, бъд. Да, всички казват, това е бъдещето, това е така. Просто ми се струва малко като кратко бъдеще. Ами, зависи. Докато не създадат алгоритъм като YouTube, който да функционира. Зависи, защото за тебе YouTube е... Не да ми цъка някакъв от Шанхай. За тебе нещо YouTube е натурално, но принципно за всички деца, в които в момента седат само в TikTok, ако направят платформа като YouTube, само че си е TikTok, децата ще си отидат натам и YouTube ще стане като V-Box за тях. Да. И в такъв, ако така се развие по този начин, TikTok ще се справи блестящо. TikTok сега, като гледам, че са увеличили аплодинга, как се казва? До 3 времето? Минути. До 3 минути, да. Даже, да, до 3. Те ще го увеличат и още да, натам. Да, до 5. Това ще стане YouTube, така е. Еми, рано смисъл, или късно... Ще стане шурубаджанашки YouTube. Ще... Братле, говори тук за това и ние ще сложим в тренда. Ами, в според началото ще е така, после като се развият YouTube. Платформата, ще има повече свобода, предполагам. Леле, мале. Ма той в YouTube е така, ако говориш за коронавируса, ще ти свалят видеото. Окей, заедно е. Не е вярно, имаш е такъв дълъг списък с неща, които можеш и не можеш да казваш. Не си чел тата по тия. Да, браво, защото мене нон-стоп ми махаха видеата. Трябваше да видя къде е проблема. Малко, не знам. Добре, окей, TikTok, окей. Аз си казвам, покрай кървава луна, мен ми бяха флагнали канала като терористическа организация, защото има кръв, има убийства, има секс сцени. Бил терорист, кога? Да, и те много ме мразиха. После трябваше да си качвам видеа в продължение на 2-3 месеца, за да си върна така добрата черта на характера. Добре, за family friendly контент. Добре, ако приемем, че в YouTube пениза е... retention. Аз бих казал retention и watch time. Това е пенизата в YouTube. Тук какъв е пениза? Retention, но по-кратък. По-кратък retention. Примерно тук трябва в началото да грабнеш зрителя, защото тук всеки цъка надолу, не се интересува, ще те види веднъж, да. Повече няма да види през живота си. Трябва нещо да е супер, супер силно. Примерно ако дадеш малко по-надолу, може да се забележи. Е, това видео стана много популярно в Румъния, по проста причина, че започва с крясък. Или с сняг, защото там няма. Да. Може и стане. Има сняг, бе, как жени се на себе. Откъде да знам? Не, знам, че има. Това започва с крясък. Да, буквално саунда е хорър саунд. Стреска. Който започва с крясък и хората изведнъж като чуят. Взима теншена. Да, почват да гледат, очакват нещо да се случи и то свършва. Но са го изгледали. Да, да, да. Да, добре, че го направиха да мога да се преместя това хъпле, защото много ги мразех тия. Ма не и на 15 секундите. Аз съм виж до края. Сицо! Е, това много се дразна на тия, които ми казват, гледай до края. И аз гледам до края, няма нищо, брат, съм чакал там като откачен. Гледай час 2. Гледай час 2 и тя, влизам и час 2, а няма. Да. Защо няма час 2? Върни се след 24 часа, за да видиш резултата. Да, долу ми е пиниджийски тоя такова, бати да верите тоя TikTok, брат. Тук е малко като някакво казино. Сакът. Пиши в Шанхай да ти изпратам това, разбираш. Да, малко. Ама аз бях карал с тях, защото по едно време. С кой тях? Е, с, точно с шанхайската ни приятелка в чата. Да.
Защото аз тогава се бях мотивирал да качвам супер професионални видеа в TikTok, нали, да ги снимам с камера, да ги обработвам и така нататък. И накрая точно тия видеа стига до 10 000 човека. А защо? Еми, защото не са им интересни. Да. Да. И казвам, окей, това са видеа за друг тип публика. Има ли как, щом тя ги блъскате на нас, мен да ме путнете натам? Да, да, и много добър казва, въпрос. И тя казва, ами има как. Аз викам, добре, еми може ли така да го задействаме? И тя вика, ами не. И аз викам, защо? Викам, има, ма не. Да, и тя вика, защото не отговарям аз за това, за това е за друг регион. Трябва да се говори на много по-високо ниво. Ако искаш, може да те пуснем в Холандия. И аз викам, и Холандия, окей. Холандия, да. И те пускат Холандия, и те отдолу четеш само холандски коментари, да. И като ги транслейтне, пише какъв е то. Да, да, ти си. Кой прави то тук? Кой пусна руснаците в холандския TikTok? Това е... Виж какви интересни неща с тия платформи, бе, мафак. Добре, братенце, много ти бъде, че ми беше на гости, изкарах си невероятно. Разказа ми неща, за които изобщо нямаше как, нямаш как да разбера. Айде за YouTube, там можем си говорим и с тебе на по-дълбоко, но не да чуват хората, какво ще си кажем сега след малко. За YouTube и за Analytics-а. Но за края искам да ми кажеш, ако сега ти се наложи да започнеш ЕСА, отутре решаваш и правиш YouTube, какво щеше да направиш, братле? Ама имам ли знанията от тук? Не. И не, от начало просто, не, брат. Ти просто изведнъж се откриваш YouTube България и кажеш, искам да натисна това копче там горе с камерката и да аплодна нещо. Но искам това нещо да достигне до хора. Но нямаш никаква идея, брат. Нито боксинг антилоп, значи, нито какво ще е прод. Намирам се в позицията, в която съм бил 2017-та, само че с още една платформа в ръка. Mm-hmm. Почваш, правиш грешки, научаваш се, търсиш източници от които да се учиш, гледаш какво е било успешно, какво е проработило за дадени хора, проследяваш им на тях растежа, през какво са минали и се хвърляш в дълбокото и стискаш зъби, това е, ако наистина го искаш, наистина това е нещо, което ти носи удоволствие и никога не трябва да започваш с идеята, че това е някакъв бизнес, от който сега ще изкараш големите пари, защото това е пълна глупост. Примерно аз като почвах, имаше една мацка, която, нали, правеше видеа и тя и казваше, защо, нали, аз да качвам, от това видео съм изкарала 15 лева, аз съм вложила 100. И аз съм като ми, никой не те кара да влагаш 100 лева, може си фанеш телефона и да го заснемеш. Аз година и половина снимам с телефон. Нали, да. Чак като успях да си събера пари за камера, си я купих тогава. Да. Нали, тя искаш още от началото, нали, да има камери, да има екип, гримьори и така нататък. Окей, ако имаш кой да те финансира, кой да. Да... или имаш някакъв друг бизнес и така нататък, нали, може да започнеш и така. Но иначе, социалната мрежа е... дава възможност на всеки. Ако имаш желанието, започваш от някъде и лека по лека се градиш, нищо не става за един ден, както се казва. Примерно аз съм почвал с сегашните си, нали, неща, които съм минал и знам, като бях в Англия, понеже аз уча там, и бях решил да почна на ново TikTok, нали, само че на английски телефон, с английска карта и така нататък. Друго кръгче. Да, и бях стигнал около 60 000 абонати за да. Месец и половина. Да. Само защото вече знаех горе-долу публиката какво може да намери. Ама да. Това е, нали, какво може да търси. Да. Но това е защото преди това съм се бутал, нали, имал съм супер много падения. Дори сега в момента всичко си е въпрос на шанс. Хващаш някаква тема, която те вълнува и гледаш дали хората ще реагират позитивно, негативно, дали ще подкрепят, дали ще трябва да смениш с нещо друго и така. Така че това значи... ми е... Това ми е съвета за всички бъдещи ютубъри. И тиктокъри. И инстаграмъри, инфлуенсъри. Да, инстаграма, не имам какво говорим, него, то е ясен. Там е свирено. Да, там матчът е свирен, да, там е там свирено. Там нямаме шанс. Там вече е приключено. Значи в крайна сметка, пак си направиш анализ, ще провериш на другите хора как им е минало това, което те са правили, си реч, каква е историята. И ще започнеш пак на тази база. Значи как беше това в ония филм? Който не познава историята, обречен да я повтори. Браво, Дени. Готвен. Това беше много мъдро. Чул съм го във филм. Има го и по-умен човек го е казал и те са го взели от някъде. Да не си мислят тие, че от филма те са най-умни. Много ти благодаря, че ми беше на гости, изкарах си невероятно и всичките неща, които ми сподели. И аз много благодаря. Ето, примерно сега пък аз ще те разпитам после за песните, защото... На гости ми беше... The Boxing Antelope! Дени! Мерси, брадър! Мерси!